Здравейте! Благодаря, че сте тук. Искам да благодаря на организаторите, че ме поканиха, за да разкажа за нашето семейство и това, което правим. Естествено и на предците искам да благодаря, защото без тях нямаше да сме тук, т.е. поне аз. Както разбрахте, казвам се Виктор Лимонов. Често отговаряме на името Велиганов, защото занаята, който все още практикуваме, е дошъл по майчина линия, пък моят дядо има само 2 дъщери, така че името Велиганов е легнало и на моите плещи, освен Лимонов. Като казах за предците си, освен за камбани, искам да ги спомена и тях, защото това, което те са направили някога, за мен е технологичен подвиг. Т.е. без да си виждал камбани или поне без така масово да е имало камбани, те са решили и са направили това, което са направили. И са го направили доста добре, защото камбаните на моите прадядовци все още звънят и имат прекрасен глас, освен че са издръжливи. Те са банскали, които по стечение на обстоятелствата идват в Пловдив, където се установяват, занимават се с комитетски дела, но запленени вероятно от това, че са чиракували Платон и по-късно споменават, че там са видяли камбани, са видяли как монасите леят звънци и по този повод и в тях се ражда тази мечта и те да направят камбана. И предполагам твърде много усилия, проба, грешка, 1873 година е първата известна тяхна камбана, която е била. И следващата така популярна е тази, която оповестява освобождението на Пловдив. В Пловдив малко хора знаят, но всъщност не е имало нито една камбана. Имало е клипала, с които са минавали и са оповестявали църковните празници. И когато руските войски преминават Марица, моите дядовци всъщност са имали една готова от лята камбана, която качват в двора на днешната църква Света Богородица и започват да бият и така пловдивското население установява, че се случва нещо, излиза и разбира, че Пловдив вече е свободен град. И така до днешни дни ние продължаваме това тяхно дело. Въпреки трудностите, въпреки по някой път съпротивата, която сме срещали. Често ме питат, когато говоря така, как се прави една камбана. Аз по инерция отговарям лесно. Може би защото знам как става. И всички тези тънкости някак си са съвсем привични в нашето семейство. Но камбаните всъщност стават бавно, упорито, с упоритост, с желание. Трябва и малко вяра, разбира се, да вложите. И тъй като съм машинен инженер, често ме влече към технологичната част, но всъщност заниманието с камбани е преди всичко духовна наслада. Не знам, повечето хора, особено градските чада, рядко си дават сметка, какво е камбаната за повечето хора. И аз като млад майстор, майстор го слагам в кавички, разбира се, бяха дошли една група от едно пловдивско село и бяха, за моите примерно 30 години, бяха твърде възрастни.
сигурно са били колкото в момента съм аз, но един мъж беше над 70-те, нали, тогава пределна възраст за моите понятия, и той каза, вика, моето момче, откраднаха ни камбаната. Не мога, вика, да умра спокойно, като знам, че няма камбана. И аз тогава бях изключително така, нали, думачката е същиса, нали, съвсем точно, толкова изненада, нали, че той човек, нали, заради тая камбана, нали, не може да си отиде спокойно от този свят. Но след това така опита, срещайки ме с много хора, ме научи, че наистина камбаната продължава да бъде онова сърце на населеното място, което ги движи напред. И в хубаво, и в лошо, нали, защото тя камбаната бие и за хубаво, и за лошо. И това ми дава така увереност, че камбаните ще ги има и за напред, нали. Тоест, човешката душа, някакси този звук е като, нали, като ангелски хор ли. Не знам, смисъл, много е трудно, нали, всеки сам да определи точно какво е, но наистина аз все още, чувайки камбания звън ме се вълнувам, сякаш за първи път правя камбана. И колкото и да е тежко, нали, сега ще разкажа една случка от вторник. Понеже скоро предстои Велик ден и нашата работа е свързана с църквите, и периода преди Велик ден ми е изключително натоварен, страшно уморителен. И има един така свещеник, който е добър свещеник в онзи апостолски смисъл, че нали, колкото една душа да спасиш повече, нали, е геройство. И ме помоли да окача една камбана, която ние бяхме им правили, което аз рядко възприемам, нали, рядко поемам като ангажимент, но заради него отделих от времето, отидах в едно Карловско село. Отидах и ми беше много тежко, нали, смисъл изключително изморен. И имах една по-малка стара, която там трябваше да оправим закрепването. Както и да станаха нещата, и въпреки цялата си умора, нали, като почнах да бия двете камбани, нали, сякаш прилив на сили човек усеща, нали, така умората изчезва, удоволствието от този ангелски хор, нали, е преди всичко. Не знам, нали, аз като по-малък, като слушах така и си мислех, че, нали, хората просто остаряват и им се случват тези неща, защото, нали, дори Мария, която биеше камбаните в Бог да я прости в Александър Невски, дори тя казваше същото. Тя беше доста възрастна, когато се качваше по всички стълби, а който не се е качвал, нали, по стълбите на Александър Невски догоре до камбанарията, не знае какво геройство е. Нали. И искам да кажа, нали, няколко думи за самата технология. Много пъти съм търсил нещо образно, но ако си представите как гранчар прави грънци на въртящото си гранчарско колело, нещо подобно е да направите кълъпа на камбаната, само че колелото не се върти, а вие се въртите около въпросното гърне, и то не е гърне, ами е малко по-голямо, макар че общо. Така се правят две форми, едната е вътре, едната е отдолу, другата е отгоре, между тях остава едно празно пространство, което всъщност е камбаната. И когато вътре се налее горещия метал, той застива в тази форма и така се получава камбаната. Всички хора и камбанолярни имат някакъв набор от модели, като всеки по-голям е направен така, че да бъде един тон по-нисък от по-малката камбана. Тоест,
повишавайки си килограмите на камбаната, тонът, който те произвеждат, е по-нисък. И всеки размер е с 1 тон по-надолу и така по-големите камбани звънат по-църковно, ако може да използвам тази дума, докато по-малките са по-звънки, нали, сякаш са малки дечица, които вдигат врява около пясъчника, нещо такова. Нали, Много интересно за мен, нали, лично аз така обичам да споделям преживяванията си, защото по някой пъти те ме очудват, но в действителност раждането на всяка камбана е като, не знам, като раждането на децата ми. Ражда се нещо, което си го започнал от съвсем малко, от нищото, нали, и се появява нещо, което работи. Може би това и отличава занаятчиите от голямото производство, защото в голямото производство всеки е някаква брънка някъде по веригата и, нали, не вижда началото, а по някой път не вижда и края, нали, плода на своя труд. Докато ние в това отношение сме благословени, че можем да се насладим на успеха си, и в хубавото е, че пък можем да се получим от неуспехите си, защото няма нещо, което да е само успех, нали, няма, в живота е трудно да бъде. Казах. Може да попитате, защото... Разказали за материал, за металите, от които се прави тази сплав за камбана? Значи, да, то чисто технологично е съвсем прост отговорът. Това е калаен бронз, т.е. калайният бронз е сплав на мед и калай. Това е сплав познат от древността. Единствената специфика е, че е с много голямо съдържание на калай. Т.е. основно е 20% калай и 80% мед. В техниката се използват такива калайни бронзови, но с много по-малко калай. И това е основната пропорция. Дали сега там има някои дребни меридии, които чисто технологично в много хора битува грешната мисъл, че в камбаната се слага сребро, злато или каквото и да е било, за да звъни по-добре. Това не е така. Даже моят дядо, който беше изключително забавен човек, често, когато го питаха, нали, а сребро слагате ли, той казваше, да, вика, аз най-накрая, вика, нахвърлям, вика, отгоре в стопения метал, вика, повече боклуци, пръс, вика, и като дойдат, нали, да хвърлят среброто вътре, и аз, вика, ги изчакам да си тръгна и то още не се е стопило, и аз си го извада, нали. Всъщност, сребро не се слага, аз, понеже ползваме понякога стари спукани камбани, им правя анализ. Тъй като през годините е имало такива години, когато материалите се намирали много трудно, слагали са каквото имат основно, което не е хубаво за живота на камбаната и за нейния звън. И, нали, на такива камбани винаги правя спектрален анализ на материала и не съм открил сребро, в което да е повече от естествените примеси в медта, примерно, където има някакъв примес. Нали? Това са десети от процента. Включително сме правили, бяхме намерили едно количество калай. Калаен припой, той всъщност, но вътре имаше 10% сребро в този калай, така че в камбаната примерно е попаднало около 1,5% сребро. И според мен чисто така субективно нямаше някаква разлика между звука. Така че основно е мед и калай и основно, нали, така грубо казано, около 20% е калая. Варира, нали, нашите тук южни съседи, при тях варира от 18 до 22%. В Западна Европа основно 20%. Прочел съм доста монографии, включително ми беше попаднала една, която
описваше руски корозията на бронзовите, на медните сплави и беше на един, т.е. съветски автор, не е руски даже, който беше изследвал, разбира се, основно паметници и камбани, защото те са медни сплави. И там в руските камбани имаше някои доста такива екзотични материали, но аз предполагам, че те са такива именно заради недостига на материал, когато са ги правили. Но така че основното за мен си остава 20% кала и 80% мед. А звуков анализ правене на камбана, защото една камбана не пее само с един тон. Звуков анализ права на слух. Въпреки, че камбаните като цяло излизат почти еднакви. Като размер, като материал, разбира се. Сега има някакви вариации, но има някои, които са една идея по-красиви, по-звънливи. Дори когато вътре зачиствате, защото когато кълъпа се разруши, вътре има разни заосенъци, неща, които трябва да ги зачистите, става лесно с аглошлайф. И въпреки шума от аглошлайфа се чува песента на камбаната. Има толкова добри камбани, че които, когато ги търкат карбофлексовия диск от аглошлайфа, те тогава звънят още. А иначе с звуков анализ бяха направили едни колеги, аз ще кажа колеги, макар че аз, и те бяха инженери, но по друга специалност в Великотърновския университет. Бяха купили по някакъв проект изключително чувствителна акустична техника, която се използва за прослушване на океанските дълбини. И с тази техника бяха правили честотни анализи на различни камбани, които са намерили в България, включително и велиганови. И за мое щастие, моите дядовци са се представили изключително добре, защото те бяха изследвали както руски, така и примерно хърватски, си спомням. От Западна Европа, мисля, че беше австрийска камбана. И другия случай, който лично на мен ми се е случил, дойде един господин, който искаше да поръча 100 кг камбана, която е средно голяма, хубава камбана, така като за храм, чудесно за основната камбана. И той каза, че иска да запише нашата камбана, така че да я сравни с всичко, което може да намери на пазара, защото той бил някъде в някаква академия на науките някога, точно с това се бил занимавал. И беше ходил навсякъде из Европа да записва камбани, които, тъй като по Западна Европа все още има доста камбанолярни. И този човек дойде и каза, че нашата камбана отговаряла най-добре на... Сега аз не съм специалист да го кажа, но да кажем на вътрешния звуков спектър, или както искате го разберете, на човека. Каквото и да значи това, този човек каза, че се е занимавал цял живот с това, като научен работник и това искаше и дойде да я вземе от нас. Това е за... Една камбана не издава само един звук. Не, една камбана има един основен тон, който е характерното, че камбаната като музикален инструмент, ако погледнете, не е като обикновените музикални инструменти, които издават един доста чист тон. А тя е пълна с много обертонове, които са всъщност красотата на звука. Това е цял оркестър, реално. Вананда, заповядай. Да, ела. Бих желал да повече да говоря за здраве, за изцеление, защото тук наистина имам някакви познания. Що се отнася до камбаните, това е една много интересна тема, тъй като звукът е нещо, което е първично. В източните учения звукът Ом е звукът,
който е първичният звук и от него е произлезло всичко. Камбаните са нещо древно и на изток те наистина имат много сериозно значение. Там те придават информация от едно място на друго. Камбаните имат и нещо много специфично. Те вибрират с определена честота, а тази честота може да оказва влияние върху мозъка на човека. Не знам дали сте запознати с тези неща, много хора са запознати, предполагам, но определената вибрация действа на хипоталамуса, действа на всички жили с вътрешна секреция и те могат да повишат съпротивителните сили на организма, но могат и да го разрушат. Има звуци в камбани, които са използвани за разрушаване. Затова ви казвам, че звукът е нещо много силно. Звукът е божествено творение. И неговото значение още не е напълно изследвано. Всички мелодии, всички музикални инструменти ползват определени вибрации. Нашето тяло също ползва определени вибрации. Той има избирателен характер. Много хора могат да се излекуват чрез звук. Съвременната техника позволява такива дейности. Но най-добрият звук, който може да се издаде, не са камбаните, не са инструментите, а е човешкият глас. Затова ние обожаваме добрите певци, защото ние с нашето сърце усещаме вибрацията, която те излъчват. Що се отнася до камбаните, ще се върна обратно. Ние в България имаме нещо, което го няма по цял свят. Имаме така наречените камбани, които са в София. Вие знаете много добре. Тези камбани са камбаните за мира. И те са признати от Организацията на Обединените нации. От дълги години се опитвам да възстановим камбаните в комплекса камбаните. Там е извършено покушение. Камбаните, много от тях са им отрязани махалата, както казват, или вие сте специалист, ще кажете какво, езика, и те не могат вече да говорят. Това са камбани събрани от цял свят. За децата, за мира. А вие знаете в какво време живеем сега. Сега живеем във време на насилие и войни. И единственият начин човечеството да се спаси, това е мирът. Мирът в ума, сърцето и душата на всеки един човек. Едва тогава ще настъпи и мир по света. Затова аз ви призовавам. Тази година ще се опитаме да направим нещо, което досега не е правено на камбаните. Няколко години подред направихме събиране с деца, с хора, с музика,
за да напомним на хората, че трябва да живеят в мир. Мир със себе си, мир в света. Що се отнася до тази инициатива, доколкото чух, да се направи една камбана, аз наистина ще поработя в това направление, да се направи една камбана в България, камбана, да е кръстен тук, ако искате, камбаната на мира. В другия смисъл тя няма значение. Но ако тя бъде наистина обявена като камбана на мира, ние ще можем като българи да допринесем малко за умиротворяването на този свят. Ние нямаме армии, ние нямаме икономики, които да съперничат, но ние все още имаме дух. И този дух ние можем да го въплатим в една такава камбана, камбаната на мира. Който иска, може да помогне в това направление. Ще се опитаме да създадем нещо като организация или комитет или какво ще бъде, за да може наистина да се отлее една голяма камбана, единствената камбана в света. Като художник, като приложник съм запознат и скулптор, съм запознат с лиарството, запознат съм с материалите и ще се опитам с Съюза на художниците, с Министерството на културата и с хората наистина да се съберат и средства, за да може наистина това, което днес тук казвам, за това, което бях помолен, да се осъществи. И ще помоля отново и министерствата да се възстановят всички камбани в комплекса камбаните. Това е за бъдещето на нашите деца. Това е за бъдещето на нашите внуци. Това е за бъдещето на България. Знаете ли, че само преди 10, ще излиза колко години, е имало проект камбаните да бъдат сринати. Както много паметници в България. Представете ли си какво кощунство? Нещо, което е сътворено с желанието на хиляди хора, с желанието на децата. Имаше такива изверги, извинявай, че употребявам такъв език, които искаха да разрушат този комплекс. Той за сега е запустял. Аз ще направя всичко възможно тази идея, която тук беше родена, да се направи една голяма камбана. Ще се обърна наистина и към специалисти като вас. Голяма камбана, камбаната на мира. Браво. Това е, което искам да ви кажа. Превод тракийски, български, значи душа. Това е именно божественото, което е вкарано в материалния свят от човека. Да. И за това камбаната има и език, това чукало, което е важно. И ето се спомена, че от изследванията, които са направени, тези камбани, направени в България, са най-излучени. Ами, много нормално, защото камбаните, направени от Божиите хора, защото българи са точно това, хора на Бога, които имат златна аура, божествена. За това Има си обяснение. Да. аз ще
Да. Нещо искаш ли да добавиш, Стефчо, за камбаните и за тази инициатива? Аз предполагам, че то не предполагам и в Фейсбук групата Здраве и изцеление ще се качва периодично информация за това нещо. Аз може би само две думи накрая, понеже стана дума за комплекса камбаните. Да. Наистина, преди години всички камбани бяха свалени, мисля, че в Горна баня в поделението бяха складирани и тук е имало някакви планове да се случи нещо. Но, слава Богу, това е запазено, камбаните са върнати, мисля, че не липсват много камбани, ако липсват са единици. Тогава са изчезнали повечето езици и сега ако отидете на камбаните, ще видите, че там повечето езици са метални, защото по принцип езика на камбаната, моят дядо казваше токмак и са желязни. Преди една година, може би, възстановихме, понеже ги крадат на всичкото отгоре, бяха откраднати 15-тина, възстановихме ги, имат месингови езичета, те бяха от по-малките. Доколкото знам, една иранската камбана се беше разпаднала, но тя беше такава още от много време. И другите камбани, може би липсват една, две, три. Сега ще излъжа. Имам каталог от 1984 година от създаването на асамблеята с всички камбани вътре. Мисля, че тези, които са били оригинално, са там. Аз лично съм направил още 15, на които различни организации са сложили на камбаните. Моят дядо има подарък една камбана там, защото дълга тема е, но когато застанете на фронта на камбаните, има почти 5 еднакви камбани, насложени на една дървена града. Оригинално там пишеше българин да се наричам, първа радост за мене, с 2 гълъбчета. Моят дядо ги прави по поръчка от списание Родолюбие. Децата на българите по света бяха дарили пари. Тези камбани, когато отидете на камбаните, биете ги отляво надясно и отдясно наляво. Това е "Питат ли ме де из зората". Нали, те са всъщност 9 тона. Първите 9 тона на "Питат ли ме де из зората", бийки ги отляво надясно и отдясно наляво. Това е надолу. Те са сравнително 30 на килограмови камбани, толкова големи са, на една дървена града са. Те са на фронта на камбаните. По-вдясно, като заобиколите, има една камбана с хорце на нея от различни нации. Там пише "Дар от майстор Лазар Велиганов", моя дядо. Така и другите там си личат. Няколко въпроси имам. Давай накратко, че няма време да... Езиците имат ли значение за... Да, смисъл, като при хората е малко, нали, с половин език по-трудно се пее и се говори. Да, разбира се, всичко има, да. Чисто технологично, да, голямата камбана иска по-голям език, малката камбана с по-голям език се пука по-лесно. Как се изчислява колко да е голям езика, за да може да не пука? Не, шегувам се, просто има към всеки модел камбана си има език, който през столетието, е оптимално. Знае ли се кога започват да се използват камбаните в църквите, да се използват като... Ако отидете в историческия музей, там има камбани, тук на Бояна. Има камбани от началото на предното хилядолетие. Намерени по българските земи. Аз исках да попитам, имате ли идея тази камбана, намирайки както ще се нарича българската камбана, проект, къде трябва да бъде поставена? Да, аз това ще го да някой. Заповядай да кажеш да дадеш някакви. Добре, тук да изясним въпроса как да започне операцията, Как на практика да започне той да работи, тъй като те не се прави камбаната за техник. Той ще изработва вероятно 1-2 години. И от тази гледна точка ние, ако вземем тук в малка група решението, то вече ще започне да създава своите плодове в следващите години и ще набира скорост. Тоест едно малко волеизявление ще донесе до самата работа. Камбаната да бъде изработена.
Така че човека затова е тук на 21 марта. И просто може още 5 минути да отделим време за изясняването на подробностите и как да се създаде нещо като подписка. Българите за това нещо никой няма да жали средства, уверявам ви. Може да предложения за мястото, що не са го мислят, нещо, че са го мислят. Добре. Много голяма, много звучна. И двете. Аз не се съмнявам в качеството на камбаната. Изобщо не се съмнявам в качеството на камбаната. Всъщност някой има ли възражение за изработването на една такава камбана? Можем ли да излезем с такава декларация, покана от името на фестивала, на хората, които са в залата? За покана към българите за изработването на такава камбана. Добре. Смятам освен това, че в групата Здраве и изцеление във Фейсбук може да се чете дискусия по въпроса, също и за мястото в последствие. Нали, както и организационни неща, кое докъде се движи, всички и декларацията, и всички предложения, които излизат. Хората могат да влизат в групата Здраве и изцеление, да дават своите предложения и да разпространяват съответно информацията. Някой някакво друго предложение, нещо да подскаже за сега на този етап. Действаме ли? Да. Добре, действаме. Добре, действаме.